Здравейте, хора! Аз съм Манифер Геймер. Ние ще бъдем Крайсис отново. Недавно не бях снимал. И сега в момента с миниган. Чакайте малко да си какво да го поправя на кросбол. И току-що преди няколко дни осъзнах, че... Това е Михаил 0. И ето. Него. Ето му кросбола, който е мега готиня. Къде сте? Къде сте? Пушка помпа. Мисля да има пушка помпа. Това е готина. Така. Run for your life. Аре, ще взема и от автомат, тогава. Аре, от автомат преди го имаше, знаете ми се, че преди го имах. Преди го взимах от другите, де. Това е тъпото. А сега мога да се го взема безплатно. От... Аз дори не знаех, че го имам. Тази пушка не знам, тя е също много силна, тази пушка, ма не ще да я взема, ще си взема и това. Ма запазих с другата пушка, ода. Той за водопада ли е този, къде си бил? Той е някакъв мангал, той е имал би. Киви, уит, туи. Чайте, удобно ли е телефон така? Така. Добро е така ще. Гледи го, това е от нашите. Той се реза с гръмяща стрела, what the fuck. Сега тук си избира друго нещо, what the fuck, бъдам си мое. Добро, бъдам си играта. Тук си избира. Пошилка. Барабановата картечница. Как той е с кросбол? Аз съм 14 ранг, бе. Той, кой ранг е този, бе? А, what the fuck, кой ранг е този, бе? Мога да си снимай това, нали знаете, бе? Вей, what the fuck, бе? Как ма килва той е? Нема ли забелязвали ме? Прави някаква голяма вълна. Ехи, аз мога да правя магийки. И сега ще направя една магийка и ще станеш на пирве. What the fuck, бе? Къде той е, бе? Ще помпа главата. Къде си? Искам да ти помпам главата. А така, нали? И сега стрелиш гръмната, естествено. Значи, той е пълен глупак, той е. Не знам кой е, не знам какъв е, но само знам, че е глупак. Абе, откъде има цели той, бе? 20 минути е матча, бе. Виж, сега ще оцеля. Аре. Не мога да оцеля. Бе, какви са тези, обяснете ми. Ще бъда гън. Лица костава. Миниган. Fuck.
eres tú? Oh my gosh. Bitchy says nervous down. Вече искам да джойна в друг матч. И изобщо има ли такъв? Само нули. Не. Само нули. Изобщо виждате ли, че има нули? Или не виждате? Да, виждате. Виждате, гледайте, само нули. Нули, нули, нули. 8. Скарен, те имам дадат матч. Не искам. Тогава ще джойна в... кампейнинг. Лот кампейнинг. Да, рот, алтави. Кон. Момент само, че телевизора е пуснат. Надолу. Защото забравя да го спра телевизора. Телевизор. Какво е телевизор? Ами естествено знаете. А, какво е това? Амо. Добре. Защо не може да си взема стрелички, бе? То си голям бирджия. Вайне, бе, то си голям бирджия, бе. Взимам си патрони, пък не може да си взема стрели. Басо бирджията, бе. Къде си от тя се? О, тук има Вима Хайден. Истарек. Истарек. Не мога да сляга в него. Трябва че е долу. Фак. Аран. Джан. Ши. Тентер. Фа. За да вземем бомбите. Какво ли сме тук още е? Ето забава. Ето забава. Остава. Не, остава, нали? Забава е то голямо. Ако искаш, бе. Ако искаш. Видни, той не иска нещо. Това иска хелп, нали? Нали да иска да оцеля в главата, нали? Аре, аре, буксираме ли са, бе? Пънни видео са. Не мога бягам. Ако трябва пада тука за щит. Профат! Ей, сега тук има хора вече. Аз се стана невидим. Аз станах невидим в момента. Ей, там са хората, ако не ги виждате. Ой, какво е това пистолетче тук, бе? Знаеш кой, хвърляме една бомбичка и това е. Мам още една. Ей, това е. Ей, това е кефа. Как да ги убиеш? Аре! Кое, те ми пускат бомби, за да нямам енерджи. Знаеш ко? Fuck you! Бум! Знаеш ко? Fuck you! Fuck you! Да не си се раждал! Да не си се раждал! Фак! Не си се раждал, умрех! Винни! Ами, ей, от тук еш. Еш минигън за тези. Фак, не се раждам.
Fuck you, да насторожу тебе. Максим, он что-то искал? А кто? Бля. What the fuck? What the fuck? Искаш ты вели дать на парад хочу дать сарашу. Вы это уже его, да, то я. Если не знаю, что может больше вот это. Тебя не буду глубоко за тебя. А вы когда? Не мог бы цель мультиплеера много, только не мог. Знаешь что? Здесь и один просто щебан.